Рени е майка на дете с аутизъм. Налага и се всеки ден да го води по процедури, а в съчетание с учебния процес задачата се оказва истинско предизвикателство. Повечето училища масово няма назначени помощник учители, които да присъстват целодневно с преподавателя и да му помагат в работа с деца с специални потребности. Към този етап масово се налага родителите да присъстват с децата в клас, тъй като няма кой да отговаря за тях по време на учебния процес. Именно заради родители като Рени от областна администрация в Русе имат предложение във всяко училище да има специализирани педагози за работа с децата с увреждане. Всички ние трябва да направим всичко, което е възможно и всичко, което е по силите ни, съобразявайки се с нормативната уредба, така че децата, които са от аутистичния спектър, да получат качествено образование, да бъдат приобщени в образованието, така че те да могат да поемат своя път в живота много по-уверени, много по-отговорни и по-спокойни. От областната управа ще изпратят искане до Министерството на образованието да бъдат отпуснати пари за назначаване на повече ресурсни учители, които да работят само с децата с увреждания. Децата с аутизъм по една или друга причина остават някъде по средата без реална възможност, както е по закон, да участват в класовете на общообразователните училища. В Германия, Франция, всъщност това, което се прави в европейските страни, и се оказа, че навсякъде, където по закони и наредби тези деца трябва да присъстват в общообразователните класове, там присъстват заедно с тях и втори човек в клас, освен учителя, и на различните места, формулиран по различен начин, като личен асистент, като помощник на учителя или помощник учител. На 19 юли ще се състои отново обсъждане по темата. Тогава ще бъде конкретизиран плана за финансиране на проекта помощник учител и отнасянето му към съответните институции.